Моля се честно. Да се въведе подсъдимата Султана Галушева. Господин полицай, моля свалете белезниците на подсъдимата. Откривам съдебното заседание за разглеждане на наказателно дело номер 1 от 2023 година по описа на Врачанския окръжен съд. На име на повикване се явяват прокурор Димитър Светков, подсъдимата Султана Галушева, явява се лично и с адвокат Вълчева. По делото в молба е представен договор за правна помощ и пълномощност. Пострадалите Стоян Галушев и Рапе Клинчин. Свидетелите Кушекив Мемет, знахарка, аз. Иван Стоянов Иванов, чирак при Стоян Галушев. Аз. Вещо лице Розалина Митова. Аз. Султана, получихте ли препис от обвинителния акт и от разпореждането за насочване на дело повече от 7 дни? Получила съм препис и от двата акта. Господин прокурор, да се даде ли ход на делото? Да се даде ход на делото. Рапе Клинчен, да се даде ли ход на делото? Да се даде ход на делото. Стоян Галушев, да се даде ли ход на делото? Да се даде ход на делото. Съдът намира, че няма процесуални пречки за даване ход на делото, поради което определи. Дава ход на наказателно дело номер 1 от 2023 година по опис на Врачанския окръжен съд. Султана, кажете трите си имена. Султана Огненова Галушева. Какъв е адресът? Ако ще снимат от Град нататък, тук сте двете камери. Къде сте родена и кога? Родена съм в град Преспа на 3 август 1965 година. Къде живеете? Град Преспа, улица Беласица, номер 15. Осъждана сте. Ако сте осъждана, то какво обвинение? Не съм осъждана. По образование имам средно образование. Какво е семейството ви положение? Омъжена съм за Стоян Галушев. Султана Галушева, като подсъдима имате следните права. Да знаете какво сте обвинено. Имате право да представяте доказателства. Имате право на адвокат. Имате право да давате обяснения и имате право на последна дума. Разбрахте ли си правата? Разбрах правата си. Рапе Клинч, кажете си имената, кога сте роден, къде живеете, какво образование имате и какво е семейното ви положение. Казвам се Рафе Клинч. Имам само две имена. Родена съм на 4 ноември 1999 година в село Мало Коняри, близо до град Прилеп. Живея в къщата на Галушеви, град Преспа, улица Беласица, номер 15. Със средно образование съм майстор дърворезбар и не жена. Стоян Галушев, кажете имената си, кога сте роден, къде живеете, какво образование имате и какво е семейното ви положение. Казвам се Стоян Галушев. Имам само две имена. Роден съм на 4 януари 1960 година в село Боротино на 2 дена път от Прилеп. Живея в град Преспа, улица Беласица, номер 15. Без образование съм. Имам бюкяни в Преспа. Женен съм за Султана по Серафимовия род. Рапе Клинч и Стоян Галушев, и двамата имате следните права. Да предявите граждански иск за причинени неимуществени права, претърпени вследствие загубата на Катерина. Имате право да се конституирате като граждански ищци и частни обвинители. Имате право да поддържате обвинението заедно с прокурора, както и когато прокурора заяви, че не поддържа обвинението. Разбрахте ли си правата? Разбрах си правата. Желая да предявя граждански иск. Уважаеми съдии, предявявам граждански иск против Султана Галушева за причинение на имуществени вреди вследствие смъртта на Катерина Стоянова Галушева и нероденото ми дете в размер на 80 000 лева. Предявяването от мен иск е с изправно основание член 45 по ЗЗД. Разбрах си правата. Уважаеми съдии, предявявам граждански иск против ужасната ми съпруга Султана Галушева за причинени неимуществени вреди вследствие на смъртта на Катерина Стоянова Галушева и нероденото ми внуче в размер на 100 000 лева. Предявеният от мен граждански иск е с правно основание член 45 ЗЗД. Господин прокурор, вашето становище за предявените граждански искове. Да се приемат предявените граждански искове от двамата пострадали. Адвокат Вълчева, вашето становище за предявените граждански искове. Да се приемат предявените граждански искове от двамата пострадали. Султана, вашето становище за предявените граждански искове. Да се приемат предявените искове и от двамата пострадали.
Като взе предвид предявените граждански искове и становището на Стоян Глаушев и Рафе Клинче, съдът определи: приема за съвместно разглеждане предявението на основание член 45 от Закона за задълженията и договорите граждански иск от Стоян Глаушев за сумата от 100 000 лева. Приема за съвместно разглеждане предявението на основание член 45 Закона за задълженията и договорите граждански иск от Рафе Клинче за сумата от 80 000 лева. Куша Акиф Мехмед, моля застанете отпред. Кажете трите си имена, навършени години, осъждана ли сте? Казвам се Куша Акиф Мехмед, навършени 60 години, не е осъждан. Иван Стоянов Иванов, моля застанете отпред. Кажете трите си имена, навършени години, осъждани ли сте? Казвам се Иван Стоянов Иванов, навършени 25 години, не осъждан. Предупреждавам ви, че следва да говорите истината. За неверни показания носите наказателна отговорност по член 290 от Наказателния кодекс, който гласи: пред съд или пред друг надлежен орган на властта, като свидетел устно или писмено съзнателно потвърди неистина или затаи истина, се наказва за лъжесвидетелстване с лишаване от свобода до 5 години. Обещавате ли да говорите истината? Обещавам да говоря истината. Обещавам да говоря истината. Розалина Митова, моля застанете отпред. Кажете трите си имена, навършени години и осъждане. Казвам се Розалина Йонкова Митова, навършени 40 години, не е осъждана. Предупреждавам ви, че следва да дадете вярно и безпристрастно заключение, както и че носите наказателна отговорност по член 291 от Наказателния кодекс, който като вещо лице пред съд или пред друг надлежен орган на властта, устно или писмено, съзнателно даде невярно заключение, се наказва с лишаване от свобода от 1 до 5 години и с лишаване от правото по член 37, алинея 1, точка 7 от Наказателния кодекс. Розалина Митова, обещавате ли да дадете безпристрастно заключение? Обещавам да дам пълно и безпристрастно заключение. Моля да седнете. Господин прокурор, имате ли искания за събиране на нови доказателства? Нямам искания за събиране на нови доказателства. Рафе Клинче, имате ли искания за събиране на нови доказателства? Нямам искания за събиране на нови доказателства. Стоян Глаушев, имате ли искания за събиране на нови доказателства? Нямам искания за събиране на нови доказателства. Адвокат Вълчева, имате ли искания за събиране на нови доказателства? Нямам искания за събиране на нови доказателства. Султана, имате ли искания за събиране на нови доказателства? Нямам искания за събиране на нови доказателства. Съдът намира, че няма процесуална пречка за даване ход на съдебното следствие, поради което определи: дава ход на съдебното следствие. Господин прокурор, може да прочетете обвинителния акт. На 2 март 2023 година Султана Глаушева разбира, че дъщеря й Катерина е труда в 3-4 месец от майстор Рафе Клинче. На следващия ден, заедно с чирак от магазина на Стоян Глаушев, нейният съпруг отлижи турската махала, тъй като знаела, че знахарката има билка за всичко. Двете разговаряли и знахарката разбрала, че трябва лек за помятане на дъщеря й, а не за снаха й. Подсъдимата се вайкала, че това е голям срам за рода й. Не може да позволи дъщеря й да зачене или да роди преди да са сгодили и да са вдигнали сватба. Знахарката смесила една супена лъжица бирена мая и една супена лъжица блатна мед. Сухото вещество дала на Султана, обяснила и как да го приготви от фарата. Една супена лъжица се запара в литър и половина вряща вода. Пие се студена за един ден. Ако до следващия ден няма кървене, то да приготви и останалата част. Султана поискала от знахарката и масло от мента за дрешника, за аромат и горене на молци. Туркинята дала на Султана 2 филджанчета от 50 мл горене масло от блатна мента. Обяснила как да го ползва, като слага по 2-3 капки в дрешника за аромат и горене на молци. След което чорбаджийката си тръгнала. На 4 март 2023 година приготвила от фарата, като в нея сипала повече от 1 мл масло от блатна мента. Подсъдимата не знае, че маслото е токсично, когато е в по-голямо количество. Предполага е, че след като от блатната мента се приготви от фара за помятане, той маслото ще действа по-бързо и по-ефикасно. Вечерта, когато съпругата и другите деца и снаха са си легнали, Султана дава от фарата на Катерина. Дъщеря е била мнителна, но въпреки това се починила на майка си. Малко по-късно, по разпит на подсъдимата до съдебното производство, Катерина се оплакала, че цялото й тяло гори, сващали се мускулите на цялото тяло. По тяло си. Изпитвала силни болки по цялото тяло. Дишала тежко.
Попитала майка си дали е дала отрова и е поискала да го види. Подсъдимата знаела кого иска да види, но не го е довела в стаята. След известно време Катерина се унесла, дишала много слабо. На сутринта Катерина отворила очи, поела за последно въздух и издъхнала. Погребът е до приятелката и Божана, умряла от болестта на баща си. Видно от изложението, султана Голушева е дала на дъщеря си отвар от бирена мая и блатна мента, като е добавила голямо количество масол от блатната мента. Както е оцелява прекъсване на бременността от заклъжението на вещото лице. Се установява, че Катерина имала кървено от вагината, което е малко, но умряла от прием на масло от блатна мента, по-голямо от 1 мл, което е силно токсично за човешкия организъм. С тези си действия султана Голушева е осъществила от обективна и субективна страна състава на член 122, алинея 1 във връзка с член 126, алинея 5, във връзка с член 126, алинея 6 от Наказателния кодекс. Деянието е извършено непредпазливо, тъй като осъзнавала обществено опасния му характер и е целяла настъпване на обществено опасните му последици, прекъсване на бременността. Обвиняемата не е предвиждала настъпването на обществено опасните последици. Смъртта на Катерина Голушева не била длъжна и е могла да ги предвиди, че те ще настъпят. На досъдебното производство султана Голушева не се признава за виновна. Доказателствата в подкрепа на обвинението се съдържат в показанията на свидетелите и подсъдимата, както и заключението на вещото лице. Обвиняемата не е осъждана, ползва се доброволно в обществото, няма противообществени прояви, които обстоятелства, смекчаващи отговорността й. Причина извършване на деянието – незачитане на установения правов ред. Предвид горе изложението на основание член 246, алинея 1 от Наказателно-процесуалния кодекс, Окръжна прокуратура Враца повдига обвинение срещу Султана Огненова Голушева, СГН 65 08 03 31 52 043, родена в град Преспа, живуща в град Преспа, улица Беласица, номер 15. Македонска българка, български гражданин, омъжена, неосъждана, със средно образование домакини. С това, че на 4 март 2023 г. в дома си в град Преспа, улица Беласица, номер 15, дама на дъщеря си Катерина отваря от бирена мая и блатна мента, като е добавила голямо количество масло от блатна мента, с което е предизвикала прекъсване на бременността и е настъпила смъртта на Катерина. Смъртта е установена от приложеното заключение на вещото лице. Престъпление по член 122, алинея 1 във връзка с член 122, алинея 2, във връзка с член 126, алинея 5, във връзка с член 126, алинея 6 от Наказателния кодекс. Султана, разбирате ли обвинението? Признавате ли се за виновна? Желаете ли да дадете обяснение? Разбирам обвинението, не се признавам за виновна и ще дам обяснение на по-късен етап. Призовават се пострадалите свидетели Стоян Голушев и Рафет Линче да дадат показания. Стоян Голушев, какво ще разкажете на съда за вечерта и нощта, когато Катерина е взела това? Рано сутрин в къщата се чу вик, поради който се събудих. Слязохме долу, аз, двамата ми сина и снахата, и почукахме на вратата на Катерина. Там отвори жена ми, ние попитахме какво се случва и тя отвори, че не е наша работа. В късния следобед отново се чу вик. Когато слязохме, жена ми държеше главата на вече покойната ми дъщеря. Разкажете ми, как се добавихте в Преспа? Избягах от моето село Боротино, поради причината, че беят там ме търсеше да ме убие и потърсих закрила в големия град Преспа. Как се запознахте с Султана? Един ден, когато се разхождах, тя ме извика по име. Като първоначално трябваше да й нацепя дървата, но след това останах да върша други неща в двора. Един ден, както си работех, и тя ме извика на обяд. От приказка на приказка и си легнахме. Оттам ни се родиха 5 деца, като едното от тях беше Катерина. Най-красивото, най-хубавото, свободна душа, любимото ми дете. Знаете ли за намерението на Султана да предизвика аборт на Катерина? Не, ако съм знаел, никога нямаше да го допусна. Господин прокурор, имате ли въпроси към Стоян Голушев? Нямам въпроси. Адвокат Вълчева, имате ли въпроси към Стоян Голушев? Нямам въпроси. Султана, имате ли въпроси към Стоян Голушев? Нямам въпроси. Застанете на скамейката. Рафет Линче. Защо дойдохте в Преспа? За издяване на кръст в град Преспа. Как се запознахте с Катерина? Отидох да нощувам в лагер синът на Султана и там видях 3 девойки. Едната се откоряваше,
Беше много красива, с хубави очи. Как се променя Катерина? Любовта ни беше силна. Обичате ли Катерина? Да, много. Знаете ли за намерението на султана да предизвика аборт на Катерина? Не, ако знаех, нямаше да го допусна. Господин прокурор, имате ли въпроси към Рафе Клинч? Нямам въпроси. Адвокат Вълчева, имате ли въпроси към Рафе Клинч? Няма въпроси. Султана, имате ли въпроси към Рафе Клинч? Нямам въпроси. Моля, застанете на скамейката. Въведете Кушакив Мехмет. Познавате ли подсъдимата Султана Вълшева и идвала ли е за билка? Чорбаджийката Султана е идвала при мен 2 пъти. Първият път беше много отдавна, втория път идва при мен за отвара за помята. Разговорихме се и оттам ми стана ясно, че става на въпрос за дъщеря й, а не за снаха й. Отварата, която съм приготвила, съдържа 2 основни съставки. Едната е една супена лъжица изсушени листа от блатна мента, другата е една супена лъжица бирена мая. В литър и половина вряща вода се приготвя половината от пликчето, като се консумира студена за 1 ден. Ако на следващия ден няма кървена от булвата, то да приготви и останалата част. Разприказахме се и тя ме попита за ароматизатор за дрешника, за аромат и гонене на молци. Аз й дадох масло от блатна мента и казах да слага по 2-3 капки в дрешника. Идва ли е Султана за вас, при вас за билка за спиране на кървена? Да, идвала е при мен рано сутринта. Господин прокурор, имате ли въпроси към свидетелката? Нямам въпроси към свидетелката. Рафе Клинч, имате ли въпроси към свидетелката? Нямам въпроси. Адвокат Вълчева, имате ли въпроси към свидетелката? Нямам въпроси. Султана, имате ли въпроси към свидетелката? Нямам въпроси. Кушакив Мехмет, свободни сте, моля седнете в залата. Да влезе свидетелят Иван Стоянов Иванов, чирак Христоян Вълшев. Разкажете на съда какво знаете по случая. Един ден майстор Стоян ми се обади и каза да ида до дома на Султана, възможно най-бързо. Знаеше ли майстор Стоян с каква работа те вика Султана? Майстор Стоян не знаеше, каза да ида възможно най-бързо. Какво стана, когато отиде в дома на майстора? Когато отидох в дома на майстора, видях в двора жена облечена като старица. Познаваме по гласа и това беше Султана. Каза, че имала някаква работа в турската махала, трябва да придружа. Аз, като разбрах, че трябва да ходим в турската махала, коленете ми омекнаха и много се оплаших, защото знам, че българи влезели в турската махала, жив не излиза. След като Султана си свърши работата, се върнахме и на двора видях Катерина, въпреки че беше студено и пролетта наближаваше. А майстор Рафе седеше под чердака, надигаше шише с ракия и пушеше. След това си тръгна. Господин прокурор, имате ли въпроси към свидетеля? Нямам въпроси към свидетеля. Рафе Клинче, имате ли въпроси към свидетеля? Нямам въпроси. Стоян Вълшев, имате ли въпроси към свидетеля? Нямам въпроси. Адвокат Вълчев, имате ли въпроси към свидетеля? Няма въпроси. Султана, имате ли въпроси към свидетеля? Нямам въпроси. Иван Стоянов Иванов, свободен сте, моля седнете в залата. Доктор Розалина Митова, заповядайте на скамейката. Изготвили сте съдебно-медицинско заключение, което ще се прочете на основание член 282 от Наказателно процесуален кодекс. Извършена е аутопсия на Катерина Стоянова Глушева на 16 години вследствие на установена смърт в домашни условия, скървене от вулвата. Трупът беше измит най-вече между краката. Извършен външен и вътрешен оглед на трупа. Взети са кръвни проби и такива оттъкани за биопсия от бял дроб, сърце, черен дроб, матка, тънки черва, както и стомашно съдържимо. Кървене при бременно се среща сравнително често, но наличието му не винаги означава, че има проблем. В някои случаи обаче може да бъде алармиращ, признаци за спонтанен аборт или други усложнения с плода. От направените кръвни изследвания е установено, че хемоглобина е 100 грама на литър при норма на възрастта 111-148 грама на литър. От направените изследвания чрез химични и физико-химични методи на кръвта и тъканите са открити следните съставки. Химични съединения от бирена мая и такива от блатна мента. Отварата от блатната мента се счита за безотказно средство за
при извикване на аборт. Стомашното съдържимо е открито 25 мл неусвоено от организма количество масло от билка блатна мента. Направен е преглед на международни проучвания за действието на блатната мента. Установено е, че чаят от блатна мента, нормално приготвен, една супена лъжица бирена мая и една супена лъжица листа от блатна мента се запарват в литър и половина вряща вода. Води до изкуствено прекъсване на бременността. Този древен метод се използва до третия месец от бременността. При напреднала бременност използването на чая води до прекъсване на бременност, но с възможни усложнения като кръвотечение. Кръвотечението се дължи на отлепване на плацентата. Кръвотечението може да бъде артериално или венозно. Установено е също, че при прием на масло от блатна мента на количество по-голямо от 1 мл е силно токсично и се стига до летален изход. Описани са 5353 случая на смърт при използване на масло от блатна мента, количество по-голямо от 1 мл. Надземните части на блатната мента съдържат етерично масло, дабилни вещества и гликозиди. Ценен източник на получаване на веществата, използвани във фармацията и парфюмерията. Блатната мента е отдавна използвано растение и от народните лечители. Те препоръчват отвара на листа и като успокоително и дезинфекциращо средство. Тази билка е използвана и за инхалации против настинка и чай против главоболие, менструални спазми и болки. Маслото от блатната мента може да предизвика помятане, затова не трябва да се взема от бременна. Сортовете мента съдържат ментол, който е съставна част на ментовото масло. На първия въпрос давам следният отговор. Катерина Стоянова Глушева е умряла от прием на масло от блатна мента, по-голямо от 1 мл, което е силно токсично за човешкият организъм. На втория въпрос давам следният отговор. Отварата чай от блатна мента и бирена мая при правилно приготвяне не би довело до смърт, ако се използва до третия месец на бременността. Маслото от блатната мента е довело до смърт на Катерина Стоянова Глушева поради прием на голямо количество повече от 1 мл. На третият въпрос давам следният отговор. Катерина Стоянова Глушева е била бременна в първата седмица от 4-тият месец. Няма прекъсване на бременността. Плодът при направена аутопсия не е отделен от матката. Полученото кървене е малко и не би довело до прекъсване на бременността. Господин прокурор, имате ли въпроси към вещото лице? Уважаеми съдии, имам въпрос към вещото лице. Задайте въпрос. В заключението сте записали, че кървеното от вулвата е незначително, след като Катерина е умряла в дома си. Как достигнете до това заключение? От направените кръвни изследвания се установи, че хемоглобина е до долна граница. При обилно кървене организма губи голямо количество кръв, а оттам и намалява хемоглобина. Нямам други въпроси. Рафе Клинче, имате ли въпроси към вещото лице? Нямам въпроси. Стоян Глушев, имате ли въпроси към вещото лице? Нямам въпроси. Адвокат Вълчева, имате ли въпроси към вещото лице? Уважаеми съдии, имам въпрос към вещото лице от съществено значение. Кога е настъпила смъртта на плода? Плодът е бил жив, когато Катерина е умряла. Не е умряла от прекъсване на бременността. Султана, имате ли въпроси към вещото лице? Нямам въпроси. Уважаеми съдии, искам да задам още един въпрос към вещото лице. Задайте въпроса. Може ли да се каже, че Катерина е умряла по особено мъчителен начин? Може да се каже, че Катерина е умряла по особено мъчителен за нея начин, причинен от погълното количество масло от блатна мента. Преди да умре, Катерина се е мъчила в продължение на часове. Господин прокурор, имате ли допълнителни въпроси към вещото лице? Нямам допълнителни въпроси. Рафе Клинче, имате ли допълнителни въпроси към вещото лице? Нямам допълнителни въпроси. Стоян Вълчев, имате ли допълнителни въпроси към вещото лице? Нямам допълнителни въпроси. Адвокат Вълчева, имате ли допълнителни въпроси към вещото лице? Нямам други въпроси. Султана, имате ли допълнителни въпроси към вещото лице? Нямам други въпроси. Съдът намира, че даденото заключение е пълно, обосновано и неоспорено, осъдите, поради което определи. Приема заключението на съдебно-медицинската експертиза, изготвено от вещото лице. На вещото лице от Зарина Митова да се изплати възнаграждението от 300 лева от бюджета на съда. Розарина Митова, може да седнете в залата. Султана, желаете ли да дадете показания? Желая да дам показания, уважаеми съдии.
Застанете на средната скамейка и дайте обяснение. Уважаеми съдии, извърших грях. Голям грях пред Господ. Наруших най-важната негова заповед. Не убивай. Грешна съм пред Бога, но не и пред честта и достоинството на рода ми. Продължен от мен и Стоян Глушев. Само ако знаех, че детето ми ще умре, никога нямаше да му дам тази черна отрова. Господ ме почерни. Почерни дните си. Почерни дните на рода. В преспа десетилетия ще се говори за мен. Едни ще ме ругаят, други ще ме опрекват, а трети с кришом ще ме хвалят. Възстанових Серафимовия род. Велик род в миналото. Дадох ново коляно на Серафимовия род, този на Глушев. Откакто се помня, винаги родът ми е ценял морал, чест и съвест. Никоя мома не е влезла умърсена и никоя не е излязла опетнена. Серафимовия род е спазвал и неписаните закони. Най-вече тези на женските чада. Моралът, честта и достойството трябваше да бъдат запазени от хорските очи и клюки в преспа. Честта е важна за всяка мома. Никой богат род няма да вземе за снаха мръсна, умърсена или трудна девойка. Не можех да приема, че Катерина е бременна и то от майстор Рафе Клинчев. Да, има златни ръце на майстор, но той е беден, чужд човек. Не държи на морала и честта. Пияница. Не се съобразява с хорското мнение. Чувствах се ужасно, когато разбрах, че Катерина е бременна от него. Всичко това ме накара да приема действия за помятане, без дори никой да разбере, както и самата Катерина. Нямам какво друго да кажа. Господин прокурор, имате ли допълнителни въпроси към подсъдимата? Нямам допълнителни въпроси. Рафе Клинчев, имате ли допълнителни въпроси към подсъдимата? Нямам допълнителни въпроси. Стоян Вълшев, имате ли допълнителни въпроси към подсъдимата? Нямам допълнителни въпроси. Адвокат Вълчева, имате ли допълнителни въпроси към подсъдимата? Нямам въпроси. Господин прокурор, имате ли искания за събиране на нови доказателства? Нямам искания за събиране на нови доказателства. Рафе Клинчев, имате ли искания за събиране на нови доказателства? Нямам искания за събиране на нови доказателства. Стоян Вълшев, имате ли искания за събиране на нови доказателства? Нямам искания за събиране на нови доказателства. Адвокат Вълчева, имате ли искания за събиране на нови доказателства? Нямам искания за събиране на нови доказателства. Султана, имате ли искания за събиране на нови доказателства? Нямам искане за събиране на нови доказателства. Съдът намира делото за изяснено от правна и практическа страна, поради което съдът определи. Приема писмените материали и ги приобщава към делото. Приключва съдебното следствие, дава ход на съдебната премия. Господин прокурор, вашата премия. Животът. Велика тайна е животът, защото е велик онзи, който го е създал. Всеки човек участва в тази тайна. Не само със своята прекрасна физика, но и със своята душевност. Никой човек, животът на хората е Божия собственост. Никой не бива да го отнема. Никой човек, освен Бог, не може да си присвоява правото, своето безумие да убива себеподобни. Подсъдимата Султана Глушева не само е присвоила това да отнеме човешки живот, но е нарушила установения право в ред държавата. Водила се единствено само от своя морал, да защити името на рода и да го предпази от хорските клюки. Нейната цел е била умъртвяване на нераденото дете на Катерина. Предприела и древни действия за прекъсване на бременността, които довеждат до смъртта на Катерина по особено мъчителен начин. Уважаеми съдии, от събраните доказателства до съдебното производство и тези от съдебното следствие се установи, че подсъдимата Султана Глушева е извършила престъпление, като е умъртвила Катерина и нейното неродено дете. С тези си действия подсъдимата Султана Глушева е осъществила състава на член 122 алинея 1 във връзка с член 126 алинея 5, във връзка с член 126 алинея 6 от Наказателния кодекс. Моля уважаемия съд да постанови присъдата, като наложи най-тежкото наказание и лишаване от свобода на подсъдимата Султана Глушева. Моля почитаемият съд да потвърди взетата в досъдебното производство мярка за неотклонение, задържане под стража. Моля съдът да уважи предявените граждански искове. Рафе Клинчев, вашата премия. Уважаеми съдии, моля да наложите на Султана Глушева най-тежкото наказание. Удържам казан за прокурор. Моля да уважите предявение от мен граждански иск.
Стоян Глушев, вашата премия. Уважаеми съдии, моля да наложите на Султана Глушева най-тежкото наказание. Поддържам казаното от прокурора. Моля да уважите предявения от мен граждански иск. Адвокат Вълчева, вашата премия. Уважаеми съдии, от събраните доказателства по делото не се установи, че подсъдимата Султана Глушева е извършила престъпления, подробно описани в обвинителния акт. По делото не са събрани доказателства, от които по безспорен начин да се установи начина на приемането на отвара. Подсъдимата Султана Глушева по насилствен начин ли е изсипвала отварата в устата на Катерина, или е подала шишето с отварата на Катерина и тя сама я е изпила. Това води до логичния въпрос. Желаяла ли е Катерина да прекъсне бременността, макар че е влюбена в Рафе Клинчев? Желаяла ли е да запази честта и доброто име на рода? В тази част обвинението се позовава единствено и само на самопризнанието на подзащитната ми. Султана Глушева е дала самопризнания, че е направила отварата. Дала я на Катерина. Катерина е могла да я разсипе, без да иска, но вместо това я изпива с чисто съзнание. Защо? Защото срамът трябва да бъде изчистен. В съдебната фаза, както и в досъдебното производство, не се установи, че самопризнанието на подсъдимата се подкрепя с убедителни доказателства. Ноторно известно е на съда, че в тези случаи в мотивите на присъдата следва да се приемат за установени обстоятелствата, изложени в обвинителния акт, като се позоват на направеното самопризнание и на доказателствата, събрани в досъдебното производство, които го подкрепят съгласно член 373, алинея 3 от Наказателно-процесуалния кодекс. Подчертавам онези доказателства, подкрепящи самопризнанието и обстоятелствата в обвинителния акт. На следващо място, обвинението не доказва по безспорен начин прекъсването на бременността без знанието на Катерина и от това да е настъпила смъртта й. В подкрепа на казаното е заключението на вещото лице. Цитирам: Катерина Стоянова Глушева е била бременна в първата седмица от 4-тия месец. Няма прекъсване на бременността. Плодът при направената аутопсия не е отделен от матката. Полученото кървене е малко и не би довело до прекъсване на бременността. Съдебното следствие вещото лице допълни, че плодът е бил жив, когато Катерина е умряла. Имайки предвид казаното, моля уважаемия съд на основание член 116, алинея 1 от Наказателно-процесуалния кодекс да постанови оправдателна присъда по всички повдигнати обвинения, тъй като обвинението и присъдата не могат да се установят само от самопризнанието на обвиняемия. Моля съдът да отхвърли предявените граждански искове като неоснователни и недоказани. Султана, поддържате ли казаното от адвоката си? Поддържам казаното от адвоката. Съдът намира съдебната премия за свършена, поради което определи: дава последната дума на подсъдимата Султана Глушева. Моля, уважаемия съд, да ме оправдае срещу обвиненията ми. Друго няма какво да кажа. Съдът се оттегля на тайно съвещание. Присъда. Град Враца, 24 ноември 2023 година. В името на народа. Врачански окръжен съд. Наказателно отделение. Публично заседание на 24 ноември 2023 година. Състав. Председател Нина Петрова. Членове Свети Иванова и Ивана Георгиева. Пресекретария Мария Геновска и присъствието на прокурора Димитър Светков. Като разгледа докладването от председателя наказателно отдел в общ характер номер 1 от 2023 година, въз основа на закона и доказателствата по делото. Присъди. Признава подсъдимата Султана Глушева, родена на 3 август 1965 година, град Преспа, живуща в град Преспа, улица Беласица, номер 15, Македонска Бограта, български граждани за средно образование. Семейна домакиня, не е осъждана СГН 65 08 31 52 20 43. За невиновност. Обаче на 4 март 2023 година, около 20 часа, е дала на Катерина Стоянова Глушева отвар бира на мая и блатна мента и добавена масло от блатна мента.
повече от 1 мл замъртвяване на плода без съгласието на Катерина Стоянова Вълушева и от което е настъпило на 5 март 2023 година около 8 часа смъртта на Катерина Стоянова Вълушева. Като пълният предпозливост е причина смъртта на Катерина Стоянова Вълушева от град Преспа. Нея дъщеря, поради което и на основание член 126 алинея 5 във връзка с член 126 алинея 6 от Наказателния кодекс и оправдава по повдигнатото обвинение. Признава подсъдимата Султана Вълушева, родена на 3 август 1965 г. в град Преспа, живуща в град Преспа, улица Беласица, номер 15. Македонска българка, български граждани със средно образование, семейна домакиня. Не е осъждана. СГН 65 80 31 52 2843. За виновност обаче на 4 март 2023 г. около 20 часа на ден дама Катерина Стоянова Вълушева отваря две на мая и влак момента и обавно масло от влак момента повече от 1 мл. Цел прекъсване на бременността не настъпила смъртта на Катерина Стоянова Вълушева. На 5 март 2023 г. около 8 часа особено мъчителен начин и поради което на основание член 122 алинея 2 във връзка с член 122 алинея 1 от Наказателния кодекс и е осъждан на лишаване от свобода за срок от 3 години и 8 месеца, което е изпълнение от това на основание член 66 алинея 1 от Наказателния кодекс за срок от 3 години. Осъждан на основание член 189 алинея 3 от Наказателно-процесуалния кодекс. Подсъдимата Султана Вълушева с нета самоличност по делото да заплати разноските в съдебната фаза на процеса, като им в полза на бюджета на съдебната власт по сметка на окръжния съд Враца в размер на 300 лева, както и 5 лева в случай на служебно издаване на изпълнителен лист. Присъдата на наказателната част може да се обжалва и протестира в 15-дневен срок, считано от днес в апелативен съд София. Осъждана на основание член 45 от Закона за задълженията и договорите. Подсъдимата Султана Вълушева за нета самоличност по делото да заплати на Стоян Вълушев сумата от 60 000 лева за престъпени неимуществени вреди следствие на смъртта на Катерина Стоянова Вълушева, като отхвърля предявения иск за сумата над 60 000 лева, като не е доказан. Осъждана на основание член 78 от Гражданско-процесуалния кодекс. Подсъдимата Султана Вълушева с нета самоличност по делото да заплати сумата от 2400 лева държавна такса за лъжената част от предявения иск в полза на Висшия съдебен съвет в сметката на окръжен съд Враца. Отхвърля гражданския иск, с който е ефект Линче, иска осъждане на подсъдимата Султана Вълушева с нета самоличност по делото да му заплати сумата от 80 000 лева за престъпени неимуществени вреди следствие на смъртта на Катерина Стоянова Вълушева, като неоснован и недоказан. Осъжда на основание член 78 алинея 1 от Гражданско-процесуалния кодекс граждански ищец Рафек Линчев ден на 4 ноември 1993 г. в село Малко Поляри, живеещ в Преспа, улица Беласица, номер 15, да заплати сумата от 3200 лева. Държавна такса в полза на Висшия съдебен съвет с сметка на окръжен съд Враца. Присъдата в гражданската част може да се обжалва в 10-дневен срок, считано от днес пред апелативен съд София. Подсъдимата се освобождава. Закрита се съдебното заседание.